Остава хора, продължаваме Out Last 2, продължаваме там откъдето спряхме и знаете какво правите, ако ви е харесало поредицата, бухте ляко, ви споделяте с приятели и гледате заедно. И нека да видим какво това пъче на стресра шибаната игра. А чакай, това трябва да снимам. Temple Gate. I don't care. Добре. Какво ми дея? Това е страх толкова, сега ми дойде на ум. Моето всичко да го спи, дрънниче. Само... О, това някой спи. Ооооооо, виж ги заспали пияна вечер. Така е. Така е. Виж, виж, ей това е. Това е остатка след чалготеката, маняци. Ей това е. Ей това е чалготек. Да се знаем. Тук направо съм... Нищо не мога вя с този Night Vision. О май гад, тук вътре ли е? Челботека? Коврите къде са ги наметнали в туалетната в новата ми... и глава. Опитвам се, просто не искам да погледна през това нещо. Разбирате ли? Успокоявам се, че е просто някъде на другаде човек. Я ви, не посна, сам ли ще бягам? А, батерия, е, уху! Добре, вече съм готов, I'm prepared. Аре бе, плес ме бе, шма! Оу, това е зип, хора! Не го очаквах, не го очаквах. Шит. Къде съм бе? Мислиш, че ма дръпна някакво дърво, ама то беше език. От сега викавам, беше език, видял. Може и да бъркам, беше език. Плес, бле. Да, искам да знам. Кер, всеки да, всеки е синус кръста, направо ти казвам. Лайниска, лайниска, всеки е синус миризливия кръст. Пак съм даскал, поне е свето. Не, съм насъпнат. Е много важно. Това сме да не искаме. Кой идва бе? Кой идва бе? Къде съм? Тук съм. Мърчам. Бах ти огледал. О май гад, това е бърно. Сериозно? То ще им крея ролята, смея лошо е. Зъл. Ей, зъл. Ей, зъл. I'm scared. Кой това не знаят? Не, спокойно. А, спокойно си я искам. Дай си. Искам вас спокойно. Разбирате ли? Искам да си спокоен! Чет, чет. Спокойно. Спокойно те искам. Не мога се хайдна. Ай, намери ма сега. Бе, нещо че ма гони в училище ли? Все глупи се, човек. Не е честно. Я? Това май трябва така да стане. Това ли беше? Не забавляхме ли се? Пър, 6 точки сме. Батерийка, уху! Как сме насам? Ох, чай, че ми изкара къла това... И това нещо тук, че... Чай, къде се скрия, моля, искам да се скрия тук. Лес. Искам да се презърдя батерията. Не искам да ма стряска просто, човек. Искам да го видя, ако нещо... Нещо много ми пришплинква камерата и... А, ето го е. Няма ние насам. Къде на къде е тога? Това е страна. А, ето е джамът, а.
Да, знаю, съм се вече. Може да дойм насам. Ме, какво правим? Влих си. Влих всичко е бой. Аааа, трябва да се... О, вот. Джесика. Та върта не би. Шер. Отваря, бе. Ей, кой е скрит тук, бе? Ей, тъпи лапта, спред си играйте в училището, бе. Кой бяга по... Кой бяга по коридора, бе? Ко става, бе? Успокоявам се, хора, успокоявам се, моля, не дейте. Не, някой са лъзни. Чупи ръката, после аз съм виновен. Не де. О май гад, затвори тази врата, защото не искам да ми влее в гръб. Някой има да съм. Ако ще ми изкочи един ден, моля. Да, да, дай да се обяснявам, да се успокоявам. Успокоявам се. О, год вече е, ко... виж, че има горе нещо, че е. Но... Ми, ко правим? Смисъл, ако стигнем до това положение, какво... аз какво бих направил? Смисъл, бих си метнал телевизора отгоре, докато ми покия съм, че не си пълне. Няма, знаеш какво бих направил? Ще я да взема кошчето да... Да ме експлорва, да файни първо кошчето, че е. О, май, ето да се казва така. Имаш ли ръце? Май, не знам, че е. Не. Ми то няма на къде, хора. Няма на къде. Освен ако са хайдна. Де, това ръката ли му е? Добре, как? Сега, как да учиш човек? То това е много явно нещо. Как да учиш? Това е... Добре. Има фана. А, изчезнаха ръци. А, не, там са факи. Какво? Май трябва да мина през вратата. Не, стига де. О май гад, човек. Трябва ли да ме издаде сега това нещо? О май гад, ай ще му се дам от кого го правя. О, върнах. Играли? Не играли? Това да ти да биеш. Не, ще ми дреш врата. Сега съм аз. О май гад, не искам да знам. Челготеката ли е това? Ей, това е челготеката, гайс. Ей, това е, така е. Не знам, о! Добре сме. Ето сега без проблем мога взема мачето. Ама тъпата игра, може би ще го щупи. Моля, игра. Отворен съм. Какво мога направя? Бързо ме реши. Че, добро. Уел. Consume the flesh. That's possible. Let the bones be burned. Някъде на тук е нещо, ама... Не ма пускай да минах се! Бърз от мен, не мисля. Моля, не му хващай само за краката, защото е тъжно. Така, с никакъв случай вие да се обръщаме. Продължаваме, си вървим си, но сме се вкъщи. Продължаваме. Чет. Няма, дед мен. Айде, зими! Мишок! Мишок ли? А кой викаш мишок? Взимай мачете сега тук. О май гад. Фелнах много, сори гайс. Не видях просто тази дупка. Как да ги видиш тия рабче? Пиксел се дърват в мазната паника.
чагутека, та-там-там, татара чагутека. Тя ако не ма беше видяла някъде плен, може би ще се развиват по друг начин нещата. Бандажа е много важен. Чупа че, чупа не са идва, че ли бах, значи има гон. Тука трябва може би така да стане. Малко темна, просто това е. Бях ранен, за да бягам на ляпата. Сто пъти бягам! Къде ще отида? Искам знал да питам не на тука, със сигурност. А къде обаче? Ей, това сега. Тук ще минат 14 000 минути в... Беше си много да минат вече. Айде. Това беше. Ко? Ко? Е, сега отчем при майките. Не се обясняй, обясняй се. Okay. Това се обясняваш. Okay. Да се напълним. Бре, не знам как оцелявам. Не знам просто как ми отне 15 минути да на... Ааа! Не успявам да ударя. Бей, как имам късмета да се заключва? Бери, този път го видях, този път го видях. Аре бе, куп правиш бе! На другата страна е човек. Успях? Жив съм! Жив съм, не мога повярвам какво става. Shit man, this game. Плашен съм супер много. Мисля, о май гад, мисля това да е края на този епизод. Мисля, че това е Джесика. И тият направо се е щупили от да ни кажем какво е човек. Но да е мин. Добре, съжалявам, че този епизод е толкова малък, но да, ще се видим в следващия. Надявам се да ви е харесал и може би не чака голям екшен и тук. Тъй че се видим в следващия епизод. Чао, чао от мен.